Съм майка ти. Това е моето... Пълно педалче. Това е Свинята майка. А това е... Млякото, което баща ти търси. Прасето аутист. Татко закачва снимка. Мама прасенце и татко прасенце има. Много грешки направени в този свят. Нека да сложим тази грозна снимка от нашите грешки на стената. Остави на мен! Не знам защо 68-я ми мъж си мисли, че ще може да направи такова нещо този дебела. Аз съм специалистът по ремонтите. Единственото по каквото си специалист е да се плюска като ненаситна свиня. Разбира се! Ще закува пирон В теб. окача снимката. Добре. Нямам абсолютно никакво доверие на тази свиня. Единственото, в което съм уверена, че ще имам още една раздяла след малко. By the way, отивам да ти изневерявам и повече няма да се върна. Чао. Леви, не разхвърляйте. Да разхвърляме? Хо-хо-хо-хо! Аз съм майка.